поздрави от мен от стадион Георги Аспарухов. Антонио Вутов е играч на матча. Той откри резултата още в началото на срещата. След това Левски стигна до победата с 2 на 0. Антонио, заповядай, тази бутилка шампанско е за теб. Честита победа най-напред. Колко важен беше този успех от гледна точка на това напрежението от футболистите да бъде свалено? Благодаря първо за наградата. Всяка победа е важна, както тази. Важна е, защото допуснахме грешка първия кръг и така трябваше да излезнем с повече самочувствие и най-важното е да победим този матч. Търсите ли ранен гол? Влизаше ли това в плановете ви преди началото на матча? Да, още от началото се опитахме да наложим нашето темпо, да потърсим бързо откриване на резултата. За щастие успяхме и така може би и няколко пропуска, за съжаление, не можахме да набъбне резултата. Какво е твоето състояние? Видяхме, че напусна, доста контузиите се насъбраха напоследък. Ще те върна към този инцидент, когато се поряза, сега пък контузия в главата. Гледам напред, този инцидент беше малко нелеп. Получих удар, пукната ми главата, но няма проблем. Здрав съм. Ще можеш да участваш в следващите мачове на Левски, така ли да разбираме? Да, разбира се. Не е нещо, кой знае какво. Кажи ми честно, по какъв начин повлия това на футболистите, че непрекъснато се спекулира с евентуална треньорска смяна на Николай Митов? Опитват се външни фактори да вкарат напрежение в отбора, но мисля, че ние с всеки един матч, с всеки матч трябва да дигаме нашата игра и да показваме на какво са способни, защото сме, как се казва, отбор, който е събран скоро, но съм сигурен, че с течение на матчовете ще показваме все по-добра игра и по-добра игра. Какво е да играеш редом до Обертан, до футболисти като Жорди Гомес, не отсрочил дори, който стана шампион на Румъния? В тренировъчния процес как е? Опитвам се с всяка една тренировка да попивам някакви неща от тях и съм щастлив, че мога да се докосна до такива футболисти. Добре. Имена в футбол. Добре, желая ви успех в следващите матчове. Това беше играча на матча Антонио Вутов. Всеки момент при нас ще дойде треньора на Витоша Бистрица Костадин Ангелов.